Независимо дали ходите на църква или не, кажете тази молитва и всичко ще се изпълни. Господи, моля Те, прости ми и на цялото ми семейство за всичко, което съм направил в мен и чрез мен. Очисти ме от греховете на младостта ми, от злите дела на днешния ден и от цялата вреда, която съм причинил на другите. Изцели раните от миналото ми и очисти душата ми със святото си слово. Премахни от душата ми и от душата на всички, които съм наранил, всяко проклятие, бреме и страдание. Помогни ми да поправя всичко, което е счупено, и да ходя безстрашно по Твоя път. Ти знаеш, че не съм съвършен, но Ти си моята надежда и спасение. Благодаря Ти за Твоята благодат и обещавам да споделя тази молитва с онези, които наистина се нуждаят от нея. Напиши Амин и Божието спасение ще дойде при теб и твоето семейство.